Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от морската градина на Варна, откъдето ще ви предадем най-интересните моменти на третото международно състезание CrossFit Варна Throwdown 2019. Организатор и домакин е CrossFit Варна с един от основателите на този спорт у нас, Борис Трендафилов, със съдействието, разбира се, на община Варна. По предварителни заявки участват около 220 състезатели от 10 държави: България, Украина, Русия, Румъния, Гърция, Турция, Франция, Великобритания, Германия, Сърбия. Така че елита, бих казал, на CrossFit е тук в морската ни столица. Прекрасно време, много публика. Надявам се в следващите минути да се насладите на атрактивни изпълнения. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен моя гост коментатор, който ще ни въведе в кросфита, е Димитър Ангелов от София, от спортен клуб 13. Казвам му добре дошъл на нашия коментаторски пулт. Господин Ангелов, какво трябва да знаят зрителите, които за първи път гледат кросфит? Първо, здравейте всички и благодаря за поканата. Какво трябва да знаят? Изключително трудна методика. Всяка тренировка е предизвикателство. Включени са много трудни движения, много тежки штанги, много спринтове, плуване, тичане. Сутринта видяхме уникален комплекс с плуване и трудни движения с дъмбел с една ръка, които се изпълняват по определен начин и има доста наказания за неизпълнено движение както трябва. Трудно. Трудно, но пък много забавно. Сега наблюдаваме жените над 40 години. Мастърс плюс, така нарече. Да, Мастърс плюс за Варна специално категорията. Изключително сериозни мацки. Обръщане движението от олимпийските вдигане на тежести. Само, че тук трябва да направят три движения едно след друго, като само трябва да допрат штангата до земята. Нямат право да я остават там. Така нареченото тачен голф. Здрасти, момче! Това е трудното, защото няма време за почивка на хвата. Могат да почиват само от вис, демек на бедрото или горе на раменете. Но почивайки на раменете, штангата тежи, не може да се диша. Общо взето доста трудно. Браво на организаторите. Можем ли да кажем, че кросфита е съчетание от три спорта: лека атлетика, вдигане на тежести и... Ами, това беше първоначално. Сега вече се включват изключително много движения от всевъзможни спортове. Даже тази година гледахме на състезанието на Рок официално, че имаше и биатлон. Така че реално, което е трудно във всеки един спорт, вече се включва в кросфит. Универсално става. Да, методиката е много сериозна. Идеята е да станеш супер атлет, като събереш от повечето спортове всичко, което може да се прави събрано в един комплекс, бърз, бавен, без значение. Има комплекси от 3 минути, има такива по 1 час. Идеята е да можеш да издържиш на всичко. Тренировките са анаеробни, аеробни. Общо взето, за хората, които изобщо не са запознати с това, първо искат да започнат да го тренират, е много важно поне един месец или два в началото да не се опитват да приличат на атлетите, които гледат в YouTube, защото рискуват много сериозни контузии и травми. Навлиза се леко, спокойно, с времето става всичко. Трябва просто търпение. Да уточня, вие също сте състезател, в случая обаче може би травма пречи да участвате. Да, имам травма на рамото. Преди един месец бех на състезание в Италия и там доста... Трябва почивка. Най-вече трябва да се мисли. Не трябва да се рискува всичко, просто защото всички сме тук за забавление, не за нещо повече. Наистина шоуто е по-важно. Естествено. Като споменахте Италия, къде се намира България в така европейски и световен мащаб с кросфита? Ами благодарение на борката вече излизаме на картата. Благодарение на кросфит Варна вече излизаме на картата, на Балканите по-скоро и на Европа. Имаме си тази година класира с участники на кросфит игрите, Ставри. Изключителен успех за България. Ами тук е момчето, обаче може и да не се състезава, защото все пак той трябва да се готви за игрите края на юли, началото на август. Там е вече много сериозно предизвикателството. Значи имаме пробив вече. Имаме пробив, затова се гордеем абсолютно всички, които се занимаваме с кросфит в България. И му стискаме палци, да е здрав. Само това, всичко друго той го има. За дамите, които наблюдаваме в момента, от порядъка на тежести, какви килограми виждаме и кое е максимума, което според теб могат да направят? Ами виж сега, реално има жени тук, които могат да обърнат и тройка 70 кг, но
зависи. Зависи от формата, зависи от това сутринта, колко са изморени от комплекса, от морето. То това е при нас, не е само едното вдигане на тежести. Има абсолютно всичко. Сутринта плуването, студената вода, доста им ги измори, ги натовари. Клек с дъмбел над глава е изключително трудно движение, така че са доста изморени от сутринта и примерно има някои, които ще дигнат с 10% по-малко от това, което могат. Има и други, които ще си подобрят рекордите, със сигурност. Всичко зависи от моментно състояние. Храна, кросфита е нещо... Трябва да плануваш какво ядеш преди комплекс за 3 минути, трябва да плануваш какво ядеш за комплекс, който е над 15 минути и така нататък. Ако искаш да се развиваш и да израстваш. Да. Но той ги учи. Примерно тези дами, съм сигурен, че повечето тренират от 2, максимум 3 години. Преди това 100% начинът им на живота бил съвсем различен. Кросфита учи на правилно хранене, на дисциплина, на всичко. Променя си цяло начинът на живота. До всеки един състезател виждаме съдия. Каква е ролята на съдиите? Ами, да ти кажа, на състезания съдиите са в най-трудната позиция. Те са от сутрин до вечер са на самата арена. Ролята е много важна, защото както във всяко състезание, така и тук трябва да има еднакъв старт за всички. Еднакви при всеки тест в спорта трябва да има задължително кой какво трябва да прави и какво не трябва. И това е ролята на съдиите. Гледат за правилно изпълнение, дали е завършено движението, както знаем, в вдигането на тежести, при изхвърляне, тласкане, това са важни неща. И трябва да има хора компетентни, които са завършили курс. Тук всички съдии са завършили курс на CrossFit онлайн курс. И от тях зависи много, защото ако няма съдии, всеки ще почне да прави точно каквото си иска и реално хората, които тренират сериозно, ще бъдат ощетени, защото те правят всичко правилно. Има хора, които се опитват да читват, така наречено, да правят непълни движения. Сутринта също на клека, нали, клека над глава е, се кляка под паралела, трябва свивката на таза да е под паралела на коляното. Имаше доста много репове. Тук се гледа при обръщането задължително да се заключат коленете и таза, когато се завърши движението, за да бъде правилно зачетено. Дали само докосват штангата в земята или я оставят. При оставяне задължително трябва да има много реп. Сега наблюдаваме обръщане с дъмбели. Също е изключително трудно движение, за жените особено. Каква трябва... е целта тук да качват всяка серия по една? Да, тук е стълбичка. Ние в кросфита много обичаме стълбичките. Сега в момента правят едно обръщане с едно преминаване на кутия с дъмбелите над кутията. След това две обръщания с две преминавания на кутия и така нагоре, докъдето стигна до таймкепа 4 минути. Изключително труден комплекс, поздрави за борката, защото хвата на жените ще бъде направо разбит. Обръщането е изключително тежко за хвата, както и задържането на дъмбелите при преминаването. Ето виждаме една мацка, която ги оставя на раменете, тя е малко по... Позволено ли е това? Да, много по-добре, защото по време, когато почиват дъмбелите на раменете, така наречената почивка, хвата леко се възстановява. Ако ги държиш постоянно, ето Елена от Crossfire, има здрав хват и тя си позволява да ги държи през цялото време само на хват. Другите момичета се опитват да почиват. Ето виждаме интересно обръщане от земя, което е с обръщане между краката. Не знам дали е разрешено от организаторите. Позволявате да го прави? След като съдията, да, не я санкционира, значи е позволено. Много. Значи развиват се жените от тук 2 години насам. Не само жените, всички се развиват много, но главно виждаме голям напредък при всички жени. Вече абсолютно всички са дисциплинирани. Не е като преди го правихме много за забавление, така и повече. Първо състезание беше повече, по-скоро само от треньори. Но за тия 4 години вече борката просто постигна много. Популярността расте, доколкото разбрах в Пловдив, току-що премина и момчил на 20-22 септември. Вече ще бъде в центъра на града. Да, значи там състезанието се развива много. Значи първо състезание в Пловдив бехме на паветата в Стария град. Изключително импровизирано, обаче с голямо желание го направихме. Всичките, които се бехме записали, и стана уникално. Всяка година и там става все по-добро и по-добро. Последните 2 години бях главен съдия там. Много тежко също състезание миналата година, много тежки килограми за всички атлети, обаче се справиха всички.
Да, надявам се зрителите на B1B Action TV отново да станат съпричастни. Отколкото разбрах от тебе, че са много отговорни фактори и много внимателно трябва да следят. Не е така ролята. Много е трудно за тях. Те следят всяко едно повторение. Обаче на всяко едно повторение ти на обръщането трябва да следиш първо дали докосва дъмбелите долу до земята. Дали след обръщането е заключила колене и таз и лактите са пред дъмбелите. Много неща са. Тия хора през целия ден са 100% съсредоточени. Много се изморяват. Трудно е. Трудно. Какви санкции могат да налагат, ако не се изпълнява правилно? Задължителен ноу-реп. Ноу-реп на български, демек не се зачита повторението, което атлета е изпълнен и трябва да го изпълни на ноу. Доста неща са. Доста неща. Трябва да следи време, трябва да следи атлета дали изпълнява правилно, трябва да следи дали атлета не застрашава с движението си другите атлети до него. Много неща. Да попълва скоркарта. Раздават се, имат за това трябва доста уважение към тях, защото благодарение на тях състезанието протича. А пък при тези надварвания едно повторение си направо... Доста. Ами да ти кажа, в началото доста се правиха много репове, вече с времето самите атлети разбраха, че трябва да изпълняват всичко правилно и нещата стават малко по-лесни за тях. Така да се каже... Изчистват се. Изчистват се движенията... Изключително голям интерес има вече към кросфит в България. Виждам, че и публиката почивен ден е предполагам, че се увеличи в по-късните серии, но и това не е малко. Публиката много и във Фейсбук, да ти кажа, който няма възможност, тъй като днеска е празник на детето, който няма възможност и с детето някъде, със сигурност е във Фейсбук и гледа на живо. И така нататък. Виждаме колко са изтощени след приключването. Не знам дали си тренирал високоинтензивни тренировки, но особено когато има тежести в тях, има брутален блокаж на тялото. Има момент, в който кислорода свършва, трябва да си го тренирал доста време това нещо, за да можеш да издържиш на натоварването и да свикне тялото да използва малкия кислород, който остава, за да продължаваш напред. Но по принцип най-голямата борба е психическата със себе си. Защото то боли, не можеш, но... Ако си свикнал да командваш тялото, продължаваш. Ако не падаш и се отказваш. Това е. Ами ние като бивши футболисти малко сме далеко от... Да, и той при вас го има. И при вас има аеробно и анаеробно движение. Да, има го. И при вас не е лесно. Смяна на посоки, спринтове, владеене на топка. Там е... Казира, че само нямате тежест. Веселина Петрова... Не, хубавото е, както каза, да, че наистина България вече се появява на картата и все по-започва да не забелязват големите сили. А кои са водещите сили в кросфит в европейски и световен мащаб? Америка, естествено. Америка... Като основател. Да, като основател започват вече доста италианци да излизат сериозни. Руснаци тази година и миналата всъщност. Кренников се класира за игрите, като стана първи на регионалните. Но не му дадоха виза три пъти. Тази година пак се класира Роман Кренников, се казва, от Русия. Надяваме се, че ще му дадат този път виза, че малко грозно. Там има лека с руската... Ами, те не знаеш, политиката като влезна в спорта, тя удари и кросфита, така че абсолютно същата работа. Става като и с вдигане на тежести и така. Не е много приятно, да, наистина. Ами не, защото момчето може да покаже много. Ама Роман си е Роман, ние си имаме Ставри тази година и си кеф и си отиваме. Здрасти, Дзверо. А провеждате ли такива международни семинари, които са с водещи създатели, които да показват, да дават много личен пример? Много трудно се провежда такъв семинар. Първо, защото известни състезатели в този спорт имат изключително сериозни договори с спонсори и на тях не им позволяват да ходят където пожелаят и така нататък, да си правят каквото искат. Всичко при тях зависи от спонсорите. Дали ще им разрешат да идат някъде и така нататък. Опитваме се вече, може би година и половина да докараме някой сериозен атлет. Ще успеем със сигурност. И ще проведеме такъв семинар. По вдигане на тежести сме провеждали семинари. Доста се провеждат вече. Опитахме се да поканим и още много голяма личност за вдигането на тежести. Само, че той иска такива пари, които за България, нали, малко трудно да се платят. Особено с това, че има условия само 30 човека да участват в семинара, пък не искаме да направим нещо по-голямо. Да. Но ще пробиеме и там със сигурност. Разбрах, че има и полска легенда. Моля? Поляк, който много известен. Само, за поляка не знам. Искам зрителите да погледнат Александър от Румъния. Това момиче е изключително. Значи аз съм бил с нея на състезание в Белград преди 3 години. Тогава тя трудно правеше суинг с това втори коридор. Ли, точно във втори, да. Тя правеше тогава трудно суинг над глава.
Сега стана шампионка на Румъния. Изключително голям напредък за 3 години. Ето това води дисциплината и отдадеността. Тя също е майка, гледа малко дете, изобщо не е отдадена само на това, но... Респектиращо телосложение, абсолютно. Абсолютно. Аз също съм млад баща и знам какво е да си гледаш детето и да се занимаваш със спорт. Така че, може би, от този хит тя заслужава доста големи адмирации, защото... Само да уточним, трети коридор, не е втори? Да, третия, Александър. Сега ще видим тежки штанги, защото тук вече са по-сериозните момичета. Сериозните играчи, както казваш? Ами по-младички са. Все пак жените над 40 години, това, което правят, само адмирации за тях. Но тук вече са момичета, които се опитват да рискуват много неща. Тоест тук не важи максимата на Стоичков, който го може, независимо от възрастта. Тук явно има влияние. Тук вече рискуват. Ще видим. За сега слага 55 на штангата, ще я видим. Може за загравка само. 65 на. Е задължително, виж, не може да мине от максималния опит. 65, 70 и... Ми тя над 76 кила вече за първият. Може и да видим над 85. А като погледнете, по принцип ще си помислите, че е манекенка. Да. Изключително отдадена. И добра техника. А и другото трудно в това движение, което наблюдаваме, че то се води... Оп! Дадоха и го. Ако влезне по-надолу... Не, направя. Браво. Трудното движение е тук, че нямаш право да влизаш така наречената размошка за хората, които не знаят какво е това вдигането на тежести и обръщане с пълен клек. Борката тази година на това обръщане е дал Power Clean, се казва, демек силово обръщане. Нямаш право да клякаш под паралела, което означава, че трябва да използваш още по-голяма сила и още повече да издърпаш, да, за да издърпаш штангата нагоре на по-голяма височина. Още по-трудно става, защото техническото изпълнение с влизане на пълен клек е много по-лесно, тъй като там дърпаш штангата на по-малка височина. Това ще видим. Аз мисля, че ще направят доста сериозни тежести. Има различни типове, има много. Необятене. Просто кросфита е необятене. Само да уточня зрители, че имат право на една минута почивка между отделните упражнения. Да, тоя хит е 2-4 минутни комплекса. Първия е изключително и само сило. Могат да направят колкото искат опита за 3 обръщания touch and go с штангата. След това почиват и започват обръщането с дъмбели, преминаване на кутия. Ако се върне пак към румънката, мисля, че не качи много, като или продължава. Ами, мисли. Сега ще видим колко е. Мисли правилно. Не иска да прави неуспешни опити, защото ти при неуспешни опити изразходва същата енергия, почти. И няма смисъл. Затова и ти казвам, че атлетите израснаха. Всички израснаха в България вече, защото така или иначе, като направиш неуспешен опит, ти си го направил по-добре да е успешен, отколкото да ти дадат наказание и ти не трябва да го повтараш. Тоест по-малко набра успешни, много по-добре да видим много. Сега. Ами за 4 минути, ако си умен атлет, трябва да направиш максимум 3 опита, не повече. Трябва да имаш време да възстановиш креатина. Голяма воля. Истоте, за съжаление, обаче. Чай, извинявай, аз малко като стадия викам, не. Но ще има ли време да се коригира? Но четвърти коридор май има още. Едно доста здраво момиче, което направи успешни опити, само че не виждам колко килограма са на штангата. Мисля, че няма да има време за корекция. Не знам колко време остава, на монитора не показва. Чу ми се нещо 83 кг, че бе затикал някой. Което си е сериозна тежест за данните. Интересното ще бъде на RX мъже след малко. Значи там ще почват сигурно 110 кг вече. По-сериозните момчета, което по принцип трябва да е така, защото в чужбина аз съм категория мастери. Примерно при нас и при тинейджерите се работи с едни същи килограми и RX са... Извинявай, че ще прекъсвам да уточним. Зрителите, RX е хайлево най-високото ниво. От 18 до 34 години. Те се водят топ-атлетите в състезателна елита. Възраст. Да, елитни дивизии. Има вече състезания в чужбина, които са елит плюс,
е над Ерхит и след това вече, нали, има скалирани, бигинали. След това скейл, мъже и жени, мастърс, както ти каза, тинейджери. Има ли млади хора, които да, които идват отдолу? Ами има, значи, специално в България представител на CrossFit Варна, Ерик Шабан, изключително сериозно момче и той израсна за две години много. Ще чакаме и от него май покана за игрите тук в близките една-две години. Той си идва достойна смена, макар че би още... А, ние сме си старите легенди, сме си легенди. Ние сме си шматароци. До обичаме кога? Спорта. Ами няма до кога. Тук дивизия на игрите има 60+, както вече в Европа на доста състезания има. Дивизиите са 35, 39, 40, 44, от 45 до 49, от 50 до 55, от 55 до 59 и 60+. Така че и няма стар човек, който иска да започне да го тренира това нещо. Единствено, трябва да са къл и добър треньор. Просто, тъй като че се навъдиха и много и треньори по кросфит вече. Треньори или псевдотреньори? Ами, те всекакви има, да ти кажа. Не искам да обиждам никой, но явно заради това, че е модерно вече и започнаха всеки пичове да са треньори и треньорки. И доста травми създават на хората. Има си методика, има си, не искат да четат и да учат. Тоест, не, че някой не може да стане треньор. Да съкрати срока и да стане веднага. То всеки иска да стане номер едно. Много внимателно трябва, особено с хора, които не са се занимавали с никакъв спорт. Трябва да се работи внимателно, трябва да се мисли, не трябва да се надъхват хората по начин, по който е неправилен. Защото ти като надъхваш постоянно един човек, колко е добър, а пък всъщност той прави всичко грешно, води само единствено до тежки травми и така нататък. Ако обърнем внимание на дамите, които в момента се борят мъжки, бих казал, румънките как според теб прави ли се добре? Тя няма как да не се справи добре, стига да е концентрирана. Тук, виж сега, този комплекс е така направен, че състезателите ще върват горе-долу заедно. Единствено тези, които правят по-дълги почивки долу на земята, като остават дъмбелите, ще изостанат леко, но тази година комплексите на състезанието са така направени, че всички добри атлети ще върват заедно. И няма да има някой, който ще се изяви прекалено много над другите, защото изключително умно и методически ги е направил борката комплексите. Адмирации само. Има ли значение телосложението, нисък център на тежестта, както при штангите, или няма, гледам, има високи, по-ниски, средни? Виж, по принципи такива много, нали, изказвания има. Ниските им е по-добре, високите по... Всеки атлет има комплекси. Затова кросфит е толкова готин, защото има тежки штанги за тежките атлети, има лесна гимнастика за по-леките атлети. По принцип е най-добре да си някъде по средата. Естествено, между 80 и 83 кг, не много висок, не много нисък, но не всеки човек е роден такъв. Така че, примерно, сега на Италия Роман Креников е с една глава над Ноа Олсен и Скот Панчик и се очакваше на последния ивент, беше изключително сериозен, с много тръстъри с дъмбели. И всички преди ивента, нали, си казаха, ето сега ще го убият, защото той е много висок, много дълго движение при него. Той ги уби. Направо ги застреля с големата картечница. Така че няма закони, в кросфита няма, всичко ти е в главата. Естествено има бърпито, примерно за по-низките хора е по-лесно, защото е много по... Бърпито е лицева опора на земята. Отскок сляга или нещо така? Да, лягаш на земята и ставаш, но идеята е, че при тях е по-бързо движението, но пък... Бърпито няма да го видим тук, било е сутринта на плажа. Сутринта имаше бърпита на плажа, да. Повече няма да има бърпито. Да уточним, сутринта за зрителите не са наблюдавали, нямахме... Изключително красив. 100 метра плуване, вдигане на дъмпери до 22,5 кг и както казах... Да, с една ръка имаш shoulder to overhead, се казва упражнението. Това на български означава, че трябва да вдигнеш дъмбела от рамото до над главата. Като как ще го вдигнеш, изключително зависи от тебе. Дали ще е на рамен на преса, дали ще е с тласкане, без значение. След това имаше пак плуване 100 метра и 30 бърпита, като борката се беше смилил над атлетите и не трябваше да правят скок след бърпито. След това пак имаше 100 метра плуване и клек с дъмбел над глава, което е, пак повтарям, изключително трудно движение. И още да спомена, водата вече не е толкова топла, студена е все още. Водата беше ужасяващо студена, но това е идеята на кросфит, да си подготвен за всичко сега. Може да се наложи да скочиш и да спасиш дете и май месец и еди кога си. Идеята на кросфита е да те научи да правиш неща,
и да си подготвен за неща, които можеш да използваш в ежедневието. Реално преминаването на кутия с тежест също е движение, което ти трябва да можеш в ежедневието. Сега вече олимпийските штанги може да си каже, че не са толкова към ежедневието, но все пак повечето неща ти помагат в ежедневието. Да, абсолютно. След фурора, който направихме и допинг скандалите, които изживяхме, се мисля, че отново има възраждане на народните штанги. Не знам доколко ги следиш. Надяваме се, следиме ги много отблизо. Стискаме палци на всички, дано пак не се опитат да ни съсипат. Защото... Да, определено знаем, че ако се изберат и се нарочат някои на Международната федерация, естествено, ние нямаме лоби, така че сме един от най-потърпевшите. Имахме си, некога сме имали, но сега... Проблема при нас идва отвътре. Проблема не е дали някой иска да ни я нази или така нататък. Проблема идва, че тук се карат много в България, всеки се кара с други и така нататък. Сега да кажем, нашата общност се обединила сериозно вече, всички са приятели. Естествено има го съревнованието, но всеки гледа да помага на другия, кой с каквото има нужда. Така че ние сме, да кажем, пример, че не трябва хората постоянно да се карат едни с друг, трябва да си помагат. За съжаление, много такива примери. Федерацията по автомобилизъм се раздвои на две шахме федерации, две стрелкови по стрелбата, където също имаме големи успехи. Почти всички бъдещи спорти имаме по две федерации, както... Но така е. Най-лошото е, че доста приятели с сериозни клубове. Аз също съм с регистриран спортен клуб, но никой не иска вече от нас да влиза в някоя федерация, защото нищо не можеш да разбереш. Отпускат се едни пари за някъде, никой не знае къде отиват, как се изразходват. Това е проблема в България, затова и родителите вече не искат да си записват децата на спорта, защото нищо не може да разбере. Нито знаят какво се случва, няма помощ за децата. Повечето родители инвестират страшно много пари в развитието, спортното развитие на децата. Си накрая, като се окаже някакъв такъв като допинг скандала с штангите, и те какво да направят? Просто трябва много сериозна промяна в България за спорта. Ние затова си тренираме нашия си спорт и гледаме се развиваме в него. При вас няма проблем с допинга? Не, напротив, има с много сериозни контрол, много сериозен допинг контрол. Вече, примерно, сега на състезанието в Италия, което бях, все още не са си изплатили наградния фонд на повечето едж групи, защото чакат резултатите от допинга. На игрите има доста вече хванати атлети в Америка с допинг. Навсякъде, в цял свят. Инвестират с тази цел точно, за да може да всички атлети да са на едно ниво, а не едните спокойно да са се възстановявали с разно стимулиране, другите да пият вода с лимон и да се състезават. Да, ако се върнем към зимата олимпиада, както казаха, норвежките с един камион с лекарства за астма, би трябвало да се направят олимпиада за астматици, което, нали, не е много колегиално спрямо другите. Ще един много известен българин, Бог да го прости, той на времето им каза и на всичките болни от астма, примерно на Тур де Франс, като са толкова болни, да ходят на параолимпиада, и това е. По принцип е така. Но доста често срещано и тестостеронова терапия с документ от доктор и така нататък. Това вече не мога да коментирам. Не имам там. По принцип, да ти кажа, на олимпиада няма нито един атлет, който не е минал през определено стимулиране. Нали? Това е ясно на абсолютно всички, които се занимават с професионален спорт вече. Кой как се е изчистил? Важното е тук да няма допинг, защото този спорт тренира много сериозно и вътрешните органи. Натоварването за сърцето е много сериозно, така че се надяваме, особено децата, да не се полакомат да взимат някакви неща от тук и от там, които да ги направят по-бързо добри атлети, защото рискуват здравето и това не е хубаво. И трябва родителите също да имат много голям контрол на това. Да, много ти е добър съвет, че всичко трябва да се прави постепенно, а не наведнъж. Но, за съжаление, почти винаги всеки иска да стане бързо номер едно в това, което е започнало. Значи, когато един атлет е натрениран достатъчно и така нататък, и треньорите му преценят, че има нужда от някаква помощ, те могат вече да се допитат до доктор и така нататък и да се прецени какво се прави. От това си е личен избор на всеки атлет. Той, ако реши, ще го направи без треньора му да разбере. Така че... Е, сега вече... Тук в тази серия става нещо по-впечатляващо. Ами това са вече елитните жени. Сега ще видим дали ще направят някаква штанга. Сериозно. Би трябвало. Би трябвало да направят нещо доста сериозно. Дали няма да видим 95 кг тук вече. В пети коридор има някакво момиче. А, тя беше и тя на Белград някога. Преди 3 години бехме заедно. Тя би трябвало да направи сериозна штанга вече.
предполагам, че я виждате. Да, да, да. Сериозно, значи 75 мисля, че е успешен опит. Колегата мисля, че показва Стамова, която мисля, че е местна съседателка. Да, Анита. Тя и тя от Варна, Ралица във втори коридор също е кръвска из Варна. Ще видим Анит какво ще направи. Би трябвало да направи добра штанга, но видях, че има някакви болки в кръста. Така че ще видим. Здравето е най-важно. Не трябва да се рискува прекалено много. Добра техника ме направи впечатление с много хубав. Ами добър е треньора, Борков. Изключително важно е да се тренират атлетите на правилна техника и след това да опитват големите килограми, защото иначе рискуват всичко. Това е идеята на кросфит. Първото и последното от 100-те повторения да са еднакви. С една и съща техника. Но се постига след много, много по-тренировки. Много труд. Ами да ти кажа, аз при моите хора в залата най-трудното нещо е да ги учим на техника. Изключително се изнервят, защото там се прави с леки килограми, внимателно, постоянно им се говори на главата. И при тек просто не ги кефи, разбираш. Всички тренират кросфит и искат да влезнат, да се изкъртат за 15 минути, но да. Не е само това. Самия кросфит е много, много, много работа, за да стигнеш до тия 15 минути изкъртване. Повечето зали е трябва да сте и педагози там, да добре да ги хванете и да им обяснявате. Ами аз така викам много, аз съм от тия треньори, дето викат много. Понякога има ефекти това. Еми то друг начин няма, тъй като не чуват, какво да ги правиш? Хайде да видим. Добре. Така, 8-ми кордор. Браво. Изпусне. Жалко, жалко. Ще я пробва, обаче пак. Марина Ганева също виждам. И тя е изключително здрава момиче. За 2 години и тя е уникален напредък. Абе, развиват се. Просто всички атлети вече мислят с главата и правят сериозни неща. Не. Каква е ролята тук на здравата психика? Най-важната. Значи, ако психически не си подготвен за едно състезание, ти още на първия комплекс блокираш. Просто трябва да си спокоен. Трябва да мислиш най-вече. Когато си на 170-80 пулс, да можеш да мислиш, да обмисляш всяко движение. Не да бързаш да го направиш, само колкото е казал някой, че трябва да го направиш. Това е. Когато те заболи всичко вече, да си кажеш, че продължаваш и да продължиш. Ето, виж сега как щеше да изпуснеш штангата, но се събра момичето, стегна и я обърна. Сега ще видим. А при вас има ли го, както при скиорите, мислено минават по цялото трасе? Проиграваш ли състезанието при всяка дисциплина категория или това няма как да стане? Не, ние научихме вчера комплексите на състезанието. Тоест, научавате в последния момент, няма как да го... Това зависи от организатора. Всеки организатор сам си преценява дали ще покаже комплексите по-рано, дали няма. Има състезания големи в Европа, които обявяват комплексите един месец по-рано с цел всички атлети да са минали през тях, да са подготвени, да има по-голямо зрелище. Борката предпочита да ги казва тук на брифинг и да ги обяснява. Това си е избор на организатора. Нали? Тук има изненада. Видиш какво е нещо, което не си тренирал, да те предизвика и така нататък. Всеки организатор си избира сам как да го направи. Кое е най-голямото състезание, на което си участвал така като успех, би се похвалил, кое си запомнил? Тази година в Италия. Защото миналата година пак участвах там, но тази година беше към под егидата на CrossFit игрите и беше санкшън в ефект. Де-факто най-добрите от там от нас се класираха директно за игрите. И тази година беше изключително сериозно. Имаше много добри атлети, които сме гледали само в YouTube. Въпрос на игрите. И Руснака, и Нола Олсен, и Скот Панчик. Изключително сериозно имаше присъствие от жени. Та наблюдаваме силово възлизане, така нареченото, на лост при елитните жени, което е доста сериозно предизвикателство за тях. Каква е целта тук? Тръгва се от пълен вис под лоста и трябва да идеш отгоре с засилка на тялото и да заключиш лактите и раменета да са пред лоста. Това е. В оригиналната, в истинската гимнастика движението се казва склопка,
Само, че там се изпълнява изключително стриктно с прави ръце, с преди това е пръсти към лос и де-факто от пръстите към лос се прави засилката, докато тук засилката е от таза. Прави се суинг под лоста и при нас в кросфита има правило, коленете и пръстите на краката нямат право да минават над паралелната линия на лоса. Тоест отново седите трябва да следят много внимателно. Абсолютно и тук трябва да се следи. Трябва да се следи дали лактите в горна позиция са заключени, раменете са пред лоста. Защото има доста атлети, които се опитват да заключат назад, зад лоста и да се върнат с цел по-бързо изпълнение, но има правила, така че ето виждаш как започват да се затрудняват атлетите. Аз имах честа да наблюдавам Данчо Йовчев, който правеше демонстрации. Тук при него е много леко се получава, но сега... Данчо Йовчев, няма какво говорим за него. Това е ясно, че ама Данчо Йовчев ще му е леко, ама ако се опита да направи демонстрация на тройка обръщане, ще му е малко трудно. Това ти казвам. Необятно. Идеята е да станеш профи атлет във всеки спорт. Изключително готино беше тая година биатлона на Рок игрите. Трябва да ти кажа, че гребане на скиерга на концепт и след това стрелба. За пръв път такова нещо беше пуснато на състезание по кросфит. Атрактивно предполагам. Много атрактивно, много интересно. А всяка година все нещо ново и ново. Няма година без която да не се включи. Ето Марина Ганева завърши ивента. Е, това е. Психика. Събира се и прави. И в пети коридор тук също, ако не слъжи, също много здрава състезателка. Много здраво момиче, има да ти кажа, че такива напомпани по-скоро им пречат мускулатурата, защото по-голямата мускулатура изисква повече кислород, кръв и така нататък. Идеята е да си хем здрав физически, хем непрекалено напомпан, защото мускула като се напомпа и блокираш. Тотален блокаж. Има и воля обаче, здрава воля. Как да няма? А нитка доста е трудничко, но виж, че не се отказва. Това е. Колкото и да ти е трудно, да не се откажеш. Това те учи и също правиш и в живота. Които трудности да излезнат, трябва да ги победиш и това е. Събира се и продължаваш. Още по-интересно ще бъде при мъжете, защото при тех повечето елитни твърдат, че маса лапата, силовото възлизане на халки им е по-лесно, отколкото на лоста. И сега ще можем да видим дали е така. 30 секунди. Виж какво е борба. Нали, повечето хора ще видят това момиченце някъде на улицата и ще кажат, е, гледай, каква е пълна. А всъщност момичето се бори, тренира. Кросфит е за всички просто. Здрави, яки, слаби, ниски, високи. Тоест външия вид може да излъжи. Естествено, има топ атлети в Америка, които ако ги видиш по тениска и дълъг панталон, нема и да си помислиш, че са топ атлети в кросфит. 3, 2, 1, стоп! Това е. Адмирации за всички. Естествено. Чително преди 3 години, ако беше някой дал на състезание в България силови възлизания на жени, нямаше да може да ги направи нито едно момиче. А виждате сега, само три момичета не завършиха ивента. Изключително сериозен напредък за всички.